Здравейте, хора! Аз съм Игнат и добре дошли в моя канал. Днес ще реагираме на първия епизод от първия сезон на Парк Шоу, който не съм го гледал от 5 години. Преди да започнем, искам да ви кажа, че ако този клип събере поне 10 харесвания, ще го приема като Игнат и искаме още такива реакции на Парк Шоу. Също така споделете видеото в социалните мрежи, като в Instagram, Facebook и Twitter и така нататък. И разбира се, не забравяйте да се абонирате на моя канал, като натискате бутона абониране и натискате камбаната, за да получавате всички известни за новите ми клипове. И така, да не ви губя повече време, нека започнем направо с реакцията. Също така искам да ви кажа, че ако ви искате да видите пълната ми нередактирана версия, в която реагирам на първия епизод на Парк Шоу от първия сезон, можете да го гледате в Gumroad. Ще ви оставя в линк долу в описанието. А сега да не губя повече време, нека да започнем направо с клипа. Силата. Добре, телешко Борито, давам ти още един шанс. Да чакай го за това, което каза съм мама. Ще те сразя. О, я, да, диго, ода, ракът. Браво. Уха, каква енергия иска? Какво? Искаш да удрям здраво? Лизда. Мисля, че иска да удрям здраво. Мисля, че иска да го удариш здраво. Мислиш ли, че иска да... Да, о да. Ето това викам викане. Счупиха стената. Видя ли колко супер беше, когато скочих на трамплина? Да. О да. Но най-супер беше, когато проби дупката в стената. Да. Не мога да повярвам, че те послушах. Трябваше да поработя, но... Браво. Таиш. Да. Ами то... Наистина беше. Да, на 23 години сме. Не бива да пробиваме дупки. Ще ги И бе... убиваме. Че. Не засили много. Не. Не ме наричай кухти. Искаше да се бием. Добре. Да не Те. търсим виновни. Остава ни само Плачи. една възможност. Сус. Си признайте пред шефа, че сте щупили стената. Исус. Ще убедим Бенсън да ни повиши заплатите, за да можем да платим на някой майстор да я оправи. Сус. Мисли гений! Разбира се, повишение. Така ще обясним. Хайде, Повишение. Не, престани. Ще го помолим и ще му обясним за... Не. Няма да се получи. Да не си на 65. Простете, сър, може ли повишение? Стига де, казвам ти. Шкембобаните са спасението. Ще се оплача. Твоята версия Ригби е Не, няма да го правим. Чули? това е много просташко. И е по-добре. Какво е? Мотекай си. Утера. Персоно. Персоно. Боже мой! Че. Страхотна мелодия са измислили създателите. Или музикантите. Хайде, пичкане. Супер. Смятах да оставя това над теб. Сериозно? Супер. Браво. Watching subscribe. Силата. Харесвам силата. Вау! Супер. Повиши, глупи. Въобще глупи. Здрасти, как си? Момчета, звука на музиката ви чува. О, да. Watching and subscribe. И няма да ни разходи, ако не подейства. Добре, но без глупи. Защо? Вау! Take you to next. Take you to Take you. And merci. Тоже не имажина. Лено. Беше странен. Може би щеше да ни даде истински пари. О, да. Айде да почваме с Бенсън. Ти, Бенсън, 5, 6, 7, 8. Какво правите? Ами танцуваме. Тушени и глупи. Ами да, наистина работите повече, заслужавате повишение. Поговори за него в края на седмицата, но за сега. Стигат ли ви 20 долара? Продължавайте така. Ще оправим дупката, знам. Ще оправим дупката. Не, можем да правим каквото си поискаме. Абе, как си знаеш, че нещо свързано с това?
Wojna. Страхотно е. Ау. Точно, да тичате или да свирите на това пиано? Нищо, Скип. Връщаме се на работа. Включвай силата. Там. 5, 6, 7, 8, разрази чаровника, щом свери часовника. Готино. Харесва ми. Не. Скип, време ти е да отидеш на Луна. Скип. Не. Луната ли го прати? Нали така каза? Не, казах. Не. Кажи му да се върне. Ама така не. Mucho más patatosos, dos cursos y vegetales. Super. Скип на Луната и трябва да го върнем обратно. Да си казва. Ще ви покажа. Дядко води в тоалетната. Какво ще прави? Аха, много смешно. Чакай. Мисля, дедено, пратих доста неща на Луната, докато бях. Ами какво да прави, като му е скучно? Прати ги там. Неработещата машина за сода, я прати я там. Гени, какво друго прати? О, я сега бе, сериозно ли? Как ще го спаси? Притесняваш ме, трябва да измисля текста. Готово. Не. Браво, точно сега намериха. Точно намери, сега намери когато батерията бъзва. Компаниите са спасени. Ще се обачи, че го нападаме. Казвам ти, приятел. Шкембомбани. За да като чувам тази дума, шкембомбани. Браво бе. Мога да повярвам. Я да видим, просто трябва да измислим. Хайде, не. Хайде, Какво съм бяха? Хайде, не. Благодаря на... Ура! Запокат. Mucho más patatosos, dos cursos y vegetales. Pato, Jesus, mucho más pato, sí, mucho más que pato pizza, Едва ли. coffee, sí, coco, chocolate, Братле, ти си гени. Браво. mucho más que. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал този клип. Благодаря ви за вниманието. Надявам се да ви хареса. Ще се видим пак, както винаги. До следващия път. Чао! Thanks for watching. Subscribe for more videos. Thank you for watching. Cartoon Network, Power, Cartoon Doll,